Здравейте, приятели! Искате ли да дадем яйца? Добре, обаче айде да дадем само бълтък. Окей. Защото снията не се въртеше и радиовълните удрят само там, където е максимум и минимум. Всъщност, знаете ли, че знайки това, ние можем да намерим скоростта на светлината? Как? Много лесно. Ако измерим разстоянието между белите петна, намираме разстоянието между максимум и минимум на вълната. Можем да видим, че е около 6 см. Сега, използвайки формулата и знаейки честотата на вълната, можем да намерим скоростта на светлината. Окей, някой от вас да знае на каква честота работи тази микровълнова? 2450 мегахерц. Да, мегахерц. Сигурен ли си? Да, сигурен си. Вярно. Я кажа ли формулата? Да, разбира се. Формулата е, че дължината на вълната по честотата е равна на скоростта, в този случай на светлината. Така, знаеки, че разстоянието от максимума до минимума е 6 см, лесно можем да намерим, че дължината на вълната е 12 см, като го умножим по 2. Сега, знаеки, че честотата е 2,45 ГГц, ние можем да умножим 12 по 2,45 по 10 на 9 степен и така ще намерим скоростта на светлината. Хей, някой от вас да има калкулатор? Да, аз си имам. Получава се 29,4 по 10 на 9. Което е 294 милиона. Но интересно, в този случай по някаква причина скоростта на светлината не се получава с 2 нули повече, отколкото всъщност е. Но чакай малко, това не са ли сантиметри в секунда? На нас не трябват метри в секунда. Всъщност си прав. Имайки това в предвид, истински казваме, че скоростта на светлината е 294 милиона метра в секунда. Е, приятели, сега хайде да дадем.